Книгата "Дъжд" беше дълго очаквана от мен, защото аз харесвам стила на писане на авторката Кармен Мишу. Това е една лична история, развиваща се на фона на събитията около Априлското въстание, после Освобождението и първите години на свободна България. Главният герой, Христо Бобиков, е силно изграден персонаж. Той е в приятелски отношения с Цанко Дюстабанов, една историческа личност, за която аз съм чувала, но реално нищо не съм знаела. Кармен Мишу има тази дарба да вмъква в сюжета популярна личност от историята ни и да й придава лице и плът. За мен, както и за героя Христо Бобиков, Дюстабанов ще си остане бати Цанко. Толкова близък го почувствах. В разказа присъстват и фигурите на Стефан Стамболов, Никола Обретинов, дори Левски се появява за малко. Но главната линия е историята на Христо и Анастасия. Техните избори, техните вътрешни борби, изпитанията на тяхната любов на фона на предизвикателствата на времето, в което живеят. Теми като свободата, отмъщението, прошката са силно засегнати и те ме караха да размишлявам постоянно по време на четенето и дълго след последната страница на книгата. Много силен разказвач е Кармен Мишу лично за мен и с нетърпение очаквам следващата й книга.